Здравейте хора, аз съм името БГ и това е нов канал и тук ще се снима нова кариера на FIFA. Сега, за да си направя треньор, първо трябва да го измисля как ще изглежда. И няма да използвам истински треньори, защото аз съм момиче, може да няма женски треньор, но може и да има, така че ще създам аз сама. Най-много прилича на мен най-много прилича ето този на мен. Така че ще използвам него. Първото име ще е Мимето. Следващото име ще бъде Матева. Държавата много ясно ще ми е България. Сега ще си разработвам лицето. Лицето мисля да си го оставя така, защото така. Цвят на кожата. Да е по-тъмна. Може би такава. Да. Очите. Така ще ми са очите. Цвят. Да са такива. Веждите ми ще са такива. Носът ми мисля да се го оставя така. Устата ще ми е така. На лицето така ще се го оставя. Отдолу брадичката така да си остане. Ушите те не се виждат заради косата, така че не. Сега косата, мигът на истината. Е така ще изглеждам малко като Камавинга. Тъй като не съм фен на Реал Мадрид, няма да си правя така прическа. Мразя Реал Мадрид. Факт. Е така да си остана. Да, супер е. Сега облеклото. Няма женско облекло, това е много лошо. Така. Сега с какво ще съм облякана? Няма да е с този свичър, ще се избера. Така, да си е розовичко. Панталони. Айде така. Без шал. Без очила. С чорапи. Бели да са. И обувките. Айде, супер. Не. Да, супер. Да, както винаги ще съм с Барселона. Така, сега ще да гледаме как ще изглежда този. Сега да измислим какъв цвят ще са. Ето такъв. На седалките. Ето така. Да ми е хем гълч, хем по-тъмно сребро. Тревата. Първо вратите, после тревата. Ето е моята врата.
Сега тревата. Как ще бъде? Така да бъде. И така, хора, стадиона изглежда така. Ще играем на семипро, да е хем лесничко и хем трудно. Ще сме в евра. И ще си ще дадем 1 милиард, за да можем да си купуваме футболисти до безкрай. Така, треньора на Барса е готов. Най-хубавото розово, най-хубавата прическа, всичко. Сега ще гледаме за треньорите на различните позиции. Избираме най-добрите треньори на различните позиции, за да може отбора ни да стане добър. Казах го отново. И отбора ни така изглежда сега, но може след няколко трансфера да изглежда много по-различно. Ще си купим много различни футболисти. Ще си вземем някой нападател, защото Левандовски вече е старичък. И да. И ще продадем тези, които не ни вършат работа. Сега ще ви покажа кои ще ги продам и кои ще ги дам под наем и кои искам да взема. Така, Тер Щеген ще ми е титуляр и някакви Пеня ще ми бъде резерва, за да може, ако Тер Стеген се контузи, той да е. Астралага не го знам и затова ще го дадем под наем. Балде ще ни е титуляр. Мартинес и той. Кристенсен ще ни е резерва. Ще си помисля дали ще го даваме под наем. Конде ще го направим десен бек, защото може би на неговата позиция, както видяхте, има удивителен знак и може би няма да му хареса. Защото в реалния живот е така. Рухо ще ни е титуляр. Този Фая въобще не го знам, така че под наем. Кубърс и той. Хектор Форд и той ще ни е под наем. Марка Садо ще ни е резерва. Или може и под наем да го дадем. Прим под наем. Фачи ще ни е резерва. Френки де Йонг ще ни е титуляр. Ще си помисля. Педри 100% титуляр. Гави резерва. Гарибо под наем. Фермин резерва. Олмо ще е титуляр. Феран Торес ще ни е резерва. Куелар под наем или въобще го продадем. Рафиня 100% титуляр. Робърт Левандовски. Ние ще в по-нататъчните епизоди ще купим друг нападател и той може би ще ни е резерва, но за сега ще ни е титуляр. Аларкон под наем. И сега ще ви покажа футболисти, които искам да купя, за да може да има и хем резерви на местата, и хем да има титуляри и надграждане. Така, хора, сега тези са футболистите, които искам да взема, но ще ги вече купя в другия епизод. Този епизод сега е към края си и сега единствено ще ви покажем кои искам да взема. Ерлинг Халанд, Хари Кейн, Лаутаро Мартинес, Виктор Осимнен, Килиан Мбапе, Вирджил Ван Дайк, Рубен Диас, Бремер, Александро Бастони, Квича Кварцхелия, Рафаел Лео, Вини Джуниор, най-гадния на света, и Хенк Мин Сон. Като ще взема някой от тях, стига само
да има място, т.е. да има титуляри и тези, които няма да взема, може би ще са ми резерви или ще си помисля. И надявам се този клип да ви е харесал. Ако като в следващия вече ще играем, ще купуваме. И вие, ако искате, пишете в коментарите за други части на FIFA. Оставете лайк, абонирайте се за канала, за да гледате още такива интересни видеа. Чао!